промени в закона за платежните услуги и платежните системи следват приети миналия месец закон за въвеждане на еврото в Република България. Целта е режимът на платежните услуги и системи у нас да бъде подготвен за въвеждането на единната валута съгласно националния план в тази посока. Основните изменения се състоят от мерки за ограничаване на размера на налаганите такси за изпълнение на незабавни кредитни преводи в евро. И сега спирам до тук, защото аз самата се напрягам, защото абсолютно нищо не се разбира. И затова сме поканили нашите гости, за да разясним на вас, уважаеми зрители, какво точно се случва след приемане на този закон. Защото дори от информацията, която е подготвена аз да ви изчета, нищо не се разбра. Румен Гълъбинов е тук при мен, икономист, експерт, на когото разчитаме в такива ситуации, и кредитния консултант Тихомир Тошев. За съжаление, господин Тошев е от разстояние, но се надявам връзката ни да е добра и да компенсираме липсата ви в студиото, господин Тошев. Мисля, че е добра. Здравей. Чудесно. Чудесно ви чувам. Ядосвам се наистина. Какво трябва да знаят хората? Да преведем на чист български разбираем език. Значи, това е част от пакета от закони и документи, които се приеха и продължава да се обсъждат и приемат, като част от закона за въвеждане на еврото в България. Това е техническата готовност вече и същността на превалутирането. Нали? Превалутирането, което ще бъде по фиксирания курс... От лев към евро. От лев към евро по фиксирания курс 1.95583. Като тия петте цифри, нали, след десетичната, след запетаята, нали, по този курс трябва да се спази превалутиране. Тоест, ако има някакви закръглявания в последствие, нали, нали, те ще са в полза на, да кажем, на втория знак да бъдат. Mm-hmm. Нали. А иначе обаче до петия знак ще трябва да стане така, поне е записано. Нали, това превалутиране. Другото, така, което е, за да не се намалят транзакционните разходи на хората, на фирмите и така нататък, се правят и тези промени в платежните услуги, начина по който да става това. Ние към момента, нали, имаме... Как ще изглеждат? Да обясним как ще изглеждат тези платежни услуги. Система имаме бисера, нали? Така. Тя е за левовете. Така. Бисер. Значи тази платежна система трябва да заработи за евро. Когато правим преводите, нали така? Да го обясним още по-простичко. Да. Тоест, нали, хората, които са правили до сега еврови преводи, знаят, нали, че примерно превода минава там през, примерно, Swift, нали, система, която после те получават извлечение, документ, бордеро, както щете го наречете, с което се удостоверява, че е извършен превод. Сега как ще бъде? Сега пак ще има такива, разбира се, нали, документи, с които и най-вече в електронен вид ще е всичко. Нали, другото, нали, за дата, за час и така нататък на превода. И другото е, нали, тези транзакционни разходи да бъдат сведени до минимум. Даже да бъдат ограничени, да не могат да се качват произволно от платежните агенти. Нали, в случая банки или небанкови институции, които извършват платежни услуги. Какво ще представляват тези фиксирани такси при парични преводи? Какво се визира тук? То е като административно едно такова ограничение, пак казвам, за да не се спекулира, образно казано, с тези такси. Тоест от полза е за клиента, да, за всички нас. Да, аз мисля, че ще от полза за клиентите. Не е нещо, което ще ни донесе негатив. Ще им ограничи или на клиентите, ни на нас, потребителите, такси. Ще ни ограничи разходите. Да. Добре, това звучи много добре. Господин Тошев, сходно ли би било и вашето обяснение на целият този процес, който ще извървим? Дайте обаче с вас да започнем с тези фиксирани такси при парични преводи. Ами, нека да го кажем така, наистина хората да го разберат максимално добре. Да, всички тези промени, те са в полза на потребителя. Вие знаете, че Европейския парламент работи изключително в посока защитаване на правата на потребителите. Фиксираните такси, ако върнем 5-6 години назад, един превод в евро за някоя страна от Европейския съюз излизаше между 20 и 40 лева. Тогава родителите на студенти, които учат там, постоянно се оплакваха, търсиха начини да им пращат пари в брой заради скъпите преводи. Това се регулира още тогава. Сега цената на един превод в евро, ако имате студенти или ако искате да си купите нещо с банков превод в Европа, един превод в момента вече дори струва между 1 и 2 лева най-често. С тази регулация ще затвърди точно това. Ниските цени на преводите. Другата голяма полза, дори в момента един превод да преведете където и да е в Европейския, в Испания, в Германия, във Франция, Пари, обикновения превод, който е евтиния превод, пак казвам 1-2 лева,
той отнема между 1 и 2 работни дни. С въвеждането на еврото и това законодателство, един такъв превод ще става мигновено. Минути. Минути, да. Освен това се казва, че трябва тези преводи да се случват и в извън работните дни, не само от понеделник до петък. 365 дни в годината, бързи преводи навсякъде. Дават се еднакви права на всички институции, които могат да правят платежни преводи. Тоест, освен банките, не банковите, финтех компаниите, които могат да правят парични преводи, също ще правят и също ще спазват това правила, тези правила. Едно от големите предимства, за мен даже едно от най-големите, не знам, най-вероятно сте чули, всеки има човек около него, който е пострадал от измама през последните години, в които вие си превеждате някакви пари, фирма или човек, периодично някъде, хакери прихващат тези преводи и ви сменят, пращат ви следващото изискане за превод със сменена банкова сметка. IBAN, така наречени IBAN. Да. И много хора се заблуждават и превеждат по този IBAN. В момента се слага и такова изискване с тези промени, че задължително този, който прави превода, банката или не банковата финансова институция, трябва да свери IBAN-а с името на получателя, за да се ограничат точно тези измами. Ми, това е чудесно, да. Това е много добре. Точно така. Така че всички тези промени, колкото и неясно да звучат, но те са в полза на българския. Ама затова е важно да ги обясним, за да са наясно хората, че всъщност те са от полза. Те не са нещо лошо, което ще ни доведе еврозоната, понеже тази риторика за еврозоната и за еврото все така присъства с негативната конотация. И когато излязат ни заглавия като, цитирам, напасват платежните правила за въвеждане на еврото, запетая, нищо не разбираме. Да, или тук ще въведат фиксирани такси при парични преводи. Това пак нищо не ни говори. Да. По-скоро може да се разсъждава в негативна посока. Благодаря за обяснението и на двама ви. Нека да кажем, да го кажем още по-кратко и ясно. Един от плюсовете на еврото. По-бързи, по-ефтини и по-сигурни парични преводи ще може да направи в целия Европейски съюз. И освен това, само да допълна, това е една прелюдия и към въвеждането на дигиталното евро един ден. Цифровото евро. Тоест всички тия платежни системи мога се подготвят. Мога да се пошегувам, господин Богданов, и да кажа да въведем съвсем първо не дигиталното и после за дигиталното. То предстои. Аз мисля, че България е в много добра позиция и на нас ни се увеличават шансовете. Инфлацията. За кога? Инфлацията 25-та? Продължава да пада. Инфлацията на годишна база към края на август е 2,1%. Вчера ви служат между другото по БНР. Да. Имахте интервю. Пътувах с колата и го казах същото, че инфлацията намалява. Да. И влизаме в този макс-риски. И като отчетеме обаче сега третото тримесечие, като отчетеме и края на септември, нали? Началото на октомври инфлацията, вероятно ще слезем под 2%. На средногодишна база трябва да видим вече тогава къде се намираме. Дали сме приближили критерия за трите държави от еврозоната с най-ниска инфлация плюс 1,5. И тогава имаме абсолютното основание да поискаме един извънреден, нов конвергентен доклад от Европейска централна банка. Кога най-рано можем да поискаме конвергентен доклад? Комисия. Това, че го искаме, не означава, че той ще е положителен, но би следвало най-рано до края на тази година. До края на тази година да заявим искане. Да заявим искане, за да може евентуално този доклад, като този доклад той ще е кратък, то по другите показатели няма проблеми. Дефицита, бюджетния дефицит, продължава да е под 3%. Там, трябва да внимаваме. На полугодието е под 3%. Пак да видим сега на третото 3 месече как ще бъде. Надявам се, че ще бъде под 3% и към края на годината също. Инфлацията продължава. Безработицата ни е ниска. Ние сме в държавите с най-ниска безработица в Европейския съюз. ФЕД, примерно вчера, намалиха лихвите в щатите по доларите. ФЕД намали лихвата с половин процент. Основно заради пазара на труда. Нали? Да съживява пазара на труда. Ние нямаме такива проблеми. България, пазара на труда, даже трудно се намират хора за работа. Нали? Безработицата е ниска. Лихвените ни проценти като лихвен диференциал, лева продължава да е по-ниско от еврото като лихва. Лихвите по лева са по-ниски и е по-изгодно все още на хората да си вземат кредити в лева за покупка на нещо. Така че това бавно ще върви нагоре, да доближава лихвите, но това съвсем не значи, че ще отиде на най-високите нива на лихви в еврозоната. Това е един бавен процес на напасване. Така че ние имаме всички шансове, трябва да гледаме по-ведро напред, да гледаме по-реалистично, защото в смисъл на тези промени, които се правят и сега, и с плащанията, и с ангажиментите на банките, нали, съответно по линия на Европейска централна банка и нейния гаранционен механизъм, ние трябва да сме
убедени, че влизането ни в еврозоната, както каза и колегата, ще направи преводите по-евтини, по-бързи, по-удобни. Ще направи спестяванията ни по-сигурни. По-сигурни. Европейският гаранционен механизъм ни дава много по-голяма сигурност за спестяванията, а те непрекъснато нарастват. Господин Тошев, финални думи от вас и тук може да добавим още една тема, разбира се, с кратък коментар от ваша страна, понеже господин Галабинов спомена, че все още кредитите в лева са с по-ниските лихви. Това е факт наистина. За ипотечните кредити имаме нови правила, които ще влязат в сила сега октомври месец. За свиване на кредитирането, по-скоро оптимизиране, хайде така да го нарека, до 85% ще бъде финансирането. Казват обаче ваши колеги, че ще се измисли как банковите институции да балансират това нещо с потребителски допълнителни кредити и така нататък. А как ще се отрази всичко това, говорейки в контекста на еврозоната, която чакаме, готвим се, покриваме критерии? Наистина, ние продължаваме да сме с най-ниските лихви по ипотечни кредити и това ще продължи да бъде поне и следващата година. БНБ слага една рамка. Дълг доход, не повече от 50% от доходите да ходят за кредити, ограничава срока до 30 години и слага това изискване не повече от 85% от стойността да се дават като кредит. Това е една рамка, която иска да тя е превантивна и да предпази от рискове и хората, и банките в средносрочен план. Защото наистина ръстовете в ипотечното кредитиране в България са много по-високи от повечето страни от Европа. Аз лично не очаквам това да се отрази в затруднения на потребителите. Да, тези с по-малки доходи е хубаво да се изтеглят от пазара, не само заради тези ограничения, най-вече заради високите цени на имотите и това да не правят рискови задлъжнявания. Но аз лично очаквам рекорден финал на годината по ипотечното кредитиране и тази година. Много ви благодаря за това участие. Следващия път ви очаквам тук в студиото да направим още един разговор, по-дълъг и по-детайлен. Господин Галабинов, и от вас финални думи. Когато България влезе в предверието на еврозоната 2020 година в ERM2 механизма, тогава доста хора се изказаха така скептично, защо влизаме и в банковия съюз. Ами ето, за това. Значи това също е следствие от това, че България влезе и в банковия съюз. И може би ние сме една от държавите, която първа изпробва това нещо. Нали? И виждаме, че ще има ползи, определено, за това, защото ние се стиковаме вече много по-тясно с Европейската централна банка и с всички останали наши партньори, които ще бъдат в еврозоната. Благодаря ви, господин Галабинов. До нови срещи. Те първо ще видим дали до края на годината наистина България ще си поиска новия доклад конвергентен. И оттам насетне ще започнем да броим месеците и да видим дали ще ни се случи през 25-та влизането в еврозоната или 26-та, както по-скоро заяви в едно интервю тук при мен Симеон Дянков. Той беше още в началото скептик за тази година. Всяка прогноза ще е предпоследна, която може да направим. Да. Така че да видим втория конвергентен доклад. Кога ще го поискаме и какъв ще бъде отговор, разбира се. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители, и веднага след това се захващаме с темата, свързана с Република Северна Македония. Онези неща, които чухме за нашите политици, народни представители, президента начело след визитата на Гордана Силяновска, техния президент, думи на вицепремиера на Република Северна Македония, който си позволи меко казано крайни изявления, крайни думи, но след малко ще си припомним точните му думи и ще коментираме с колеги.